Мапен! Не седиш тук и ти го чуваш дома. Чувам дома. Аз ке се врата. Героят Мапет с една ръка. Ялек. Сара. Написа пи! Ето, ето. Можеш. Немой! Мапет! Немой, Мапет! Немой! Не знам. Каде? Не знам. Сара! Сара, вода! Ей, имам план. Много пари всеки имаме залите за момент за секогаш, окей? Всеки е бъдат. Жилбите са пълни. Кявам ранус.